На какво е способна една жена заради един мъж? Какво е да откриеш, че не е обичал само теб? Водка. Колко може да издържи една лъжа? Номер 4. ...312. Мерилин. А истината? Виктор умря. Фури. Мила. Мерилин. Докъде ще стигнат двете жени, когато Виктор вече го няма? Ченце. Вода. Дай ключа, бе! Гудна го. Може ли омразата да роди приятелство? Водя ти вдовицата. Ето ти поезия. Да напишем книга. Мила Мерилин. Роман на Ваня Щерева и Людмила Сланева. От септември на книжния пазар.